Здравейте, аз съм Иван и ще играем на Майнкрафт. Само да намеря света. Това е втори епизод. И да започваме. Опа, не е този. Единете. Но и този е як. Извинете. Сега докато намеря света. Не. Ето. Този ли беше? Айдете. Къде ми е света? Боже мой. Не. Това. Трябва да е това. Ето го. Здравейте, това е втори епизод и започваме. В предишния епизод направихме това. Потребах още малко поркита, т.е. прасета и направихме скелет. Кой ти къдва да идваш тука, бе? Кой? Кой ти... Пусна ми лъка си! Наистина, бе. Изхабен лък! Вече имаме лък. Вау, вече имаме лък. Ще убия още малко прасенца. Няма повече. Защото ми е жало за тях. Ето това е моя водопад от лава. Ако не бях казал. И мисля днеска да строим къща. Да. Къщата, защото не можем цяла вечност да седим тук. Можем, ама няма да е забавно. Сега... трябва да отида за дърво. Много дърво. Така... къде беше дървото? Там, да. Ще изсечем цялата гора. Муха-ха-ха-ха. Така... да почвам, викам да сечем. Малко ми лаги, ама какво да се прави. Ако обичате... това пещера ли е? Вау! Това е съвсем нормално, някаква стена от това нещо, как се наричаше. И зад него цветето на съдбата. Това е цветето на съдбата, хора. Ако го вземем, всички сме богове. Ще имам стак диаманти и така. Да го взема ли или не? Ябълка! Къде отиде? Ябълка! Да го взема ли или не? Не, няма. На кой му е трябвало един стак диаманти? Боже. Толкова дърво, дали ще стигне? Няма да стигне. Още ми трябва дърво. Още дърво. Така. Този свят мисля, че ще стане много хубав. Порката. Вода. Виж. Колко е красиво! Някой ден ще го взривя с TNT. Някой ден. Така, това е дърво мутант, аз така ги наричам, защото има доста насам, натам,
дървета. О, време е да ям. Така, отивам да си направя къщичката. Де ще го прескоча. Аз съм паркур майстор. Шегувам се. Не съм. Но съм, но не съм. Но съм, но не съм. Ще покопая малко кол. Пак трябва ни ресурси и то доста. Ако намеря яйран, 2 стака, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 стака. Искам някой отдолу в там, където в там, където пишете, как се казваше. Загубих се. Не ми казали, че съм се загубил. Само това не. Ето там. Аз го минах. Как се наричаше? Там, където пишете, може ли да ми кажете в 1.8.7 как се прави ограда? Така и не научих как. Просто не научих как се прави ограда. Може ли да ми кажете? Да ми покажете в коментарите. Така се казваше. В коментарите да ми покажете как да направя ограда. Много ще съм ви благодарен. Така. Отивам да го правя. Къщичката къде да е, къде... Ето тук мисля да я построя. Малка къщичка. Така. Аз обичам, когато строя къща, да е тихо. Да не говоря, да се съсредоточа. Така, как ще го направя? Мисля така. Така. Правя така. Три. Стига де. 1, 2. Пак ли бе? Така. Така. 1, 2. 2. Мисля да е нещо подобно на това. Дали ще стане хубава къща е въпросът. Мисля да... Не, така. Ще е тук да голям прозорец. И от тук... Така. 1, 2 и така 1, 2.
2. Боже мой, направо няма да ми стигне дървото. Просто няма да ми стигне, невъзможно е да ми стигне. Така голяма къща, толкова малко дърво да ми стигне. Може би в следващия епизод ще я довърша. Сега не ми се събира дърво. Но 16, ама къде ще е вратата? Мисля да е... Хубава къща ще стане. Покупая малко тук. Така. Представям се в ума ми. Я представям, става хубава. Малко още трябва да издължа напред, мисля. Дойде тука. Така. Така, мисля, че е така, нали? Така и така. Не така. Така, ще дойде тука. Така ще ще е малко неравна. Много идват сезоната, малки кадни, скелети ще се фаундват, защото съм на нормално. Така, да спа. И това ще е края на епизода. Така, и от мен казвам довиждане. Може би в третия епизод ще довършим тая къща, защото просто сега не ме се събира дърво и довиждане.